Здравейте хора, днес ще снимаме Roblox Rivals с Ивайло Долна Про Долна 69 и Мартин Долна Барселона. Сега започваме. Така. Чувате, има музичка до нас. Някой си чува цял ден. Ето видя. Убили го, бе? Пръшкам. Добре, че няма fall damage в тази игра. Аз ще му дам граната. Къде е другия? Добре, аз стигна отдолу. Ето го на мен, няма какво да ни направи. И асист. Първа игра спечелена. Ни написаха, че сме глупави на английски. Yes, sir. Не са се объркали. Какви токсик хора? Само защото ги биеш. Защото са слабаци. Пък важното е да е чил. Но те не са чил. Те са токсик. Едната ми идва и ме хедшотнаха. Откъде? Видя ги. Ама ли това как не оцелихме? И тук може да игра. Ще загубим. Намери ги. И съм едно в едно. 30. 50. 30. Убих го. Коч. Дойде и втори. И ме убиха. Еми, загубихме. Една игра няма много значение. Сега следващите 3 игри ги пръскаме. Надявам се. Сега следващата правим супер мега коп. Ступид мега. Аз ги ръшкам директно, защото съм прекалено добър. Но си нямам да представя къде са. Тук имаше ги. Ма да че напълнено има ли? Ето ги. Видя. Има хедшот. Съм мъртъв. Видя го. Аз не знам къде Не го знам. Май ме уби. Убиха ме. Няма много значение. Те е много кемпове. Аз не разбрах как. Добре, сега ги пръскаме. Пак ще пусна. Пръскаме ги хора. Ако искате едно в едно, пишете в коментарите. Оставете едно лайкче и се абонирайте. Ръшнах ги. Аз съм при тях, отивам долу. И те са горе. Малко. 30, 30, 30, 30 и умрях. Той е на 50. Не, между 50 и 20. И ще умря. Сам си. Там долу е. На черното долу е. На колко остави? На много малко. Ако няма такова захилване, ето го. Аз не бях оставил тая. Тя явно може да съм го убил. Да, аз съм го убил. Сега ги пръскаме. Както винаги. Добре, не винаги. Що има? Вярвам да няма значение. Ние сме да клъчерни. Пръснаха ли само 2 пъти? Ние сме клъчерни. Аз и сега ги включвам. Ръшнах ги. Да. Убих единия, защото стоеше афка. Къде са Иво? Иво, добре. Не. Ръшнаха ме отзад. Къде? Отзад. Покажи малко. Не мога. Ти не ми ли виждаш? Убих го. Ангел. Аз ги кочвам.
пръснем както винаги. Той лък е прекалено лък. Ако си добър като мен с него. Дабл джъмп, къде са? Ето го единия, жената. Тя, ето и жената е преди това. И нямам се. Жената е. Той не стои 18 лева на малко. Ивчо идва към тебе. 118 лева е на 50. Аха. Значи ние сме 2 в 3. Правим. 50, уби го. Ето е на... И ме уби. Ние нямаме шанс. 3 на 3. Защо тялото ми още е във въздуха? Не емоутваме, че загубихме, така ли? Не, ти като убиеш някой може да има емоути. Аха. Да направиш. Това няма да се повтори. Аз имам горе. Аз ги ръшкам, както винаги. Те не са там, те са в лявото. Ето, тук са, Жената е при мен. Ама тя не знае, че е смъртна. Май. При мене. Още я следвам. Убих я. Един. Ама аз съм на малко, ама няма нищо. Правим го. Сега само да го намерим. Щом сме на планината, ключим. Това не мога да го кача. Само да го намеря. И май. Аз какво ми има, бе? Тук не мога да го кача. Къде? Видял. Уби го. Скраднах на някой на Барселона кила. Матчпоинт, пръскаме ги момчета, както винаги. Намерих май единия, но не съм сигурен. Няма никой тук при мен. Защо има да... И някой ме убива. Не знам. Аз се летях и ме убиха. И разбира се, че ще ме убиват. Убиват най-добрите първо. И тук губим този рунд. Просто нямаше как. Трябва да стегнем. И тук Съндърдет. Съндърдет. Искаме ги. Лъч. Не, дойдоха ръшната ми. Набих. Ударих. 30, 50. Не знам къде отиде. Намерих. Колкото в миенето на чинии. И трябва да пътим един. Аре, един правите го. И следващата игра ще играем на ранкет. Да видим дали са по-добри или просто прекалено добри. Или просто е прехвалено. Ето го на това. Не, за малко ари трикшот. Оу! 50. Трикшот. Не. 360 на скалп. Готово, направи го. Ние просто сме прекалено добри. И сега ще има малко почивка. Да изчакаме нашия приятел. Да. Изчакаме го. Аз имам 7 кила, защото съм най-добре. Колко имам? Не, имам 10. Да се да започнем ранкет. Къде е ранкета? Пускаме ранкет. Трябва да си левел 30, за да играеш на ранкет. Аз съм левел 24, ми не можем да играем ранкет. Не, това е
Ще видим. Нормално, ние нямаме левеле. Да започваме, пак ще ги пръснем. Както винаги. Някой иска и нов едно срещу мен да пише в коментарите. Да. Ако ме бие, печели Key Bundle. Да. Ако ме бие, печели 100 ключа. Той се казва Барселона в Казвам се Marwin W7 или Барса. Един скин с червена коса с катани на гърба. И трите имена ще ги има долу в коментарната секция, в описанието. За всеки случай да ви ги кажа. Ако искате едно в едно, пишете в коментарите. Който играе едно в едно срещу мен, ще получи ключове, ако ме бие. 35 лева. И аз ги виждам. И един умря пред очите ми. 30. И съм сам. Убих единия. Това ще изкипи, това друг е много ужасен кемпър. Видях го. Много е гаден кемпър. По-добре да се нахай. Ама бий го, защото ако си на по-малко кръв и той ще победи. И сега го убивам. И умрях. Какво да се прави? Следващата игра ги пръскаме, както винаги. Само да изключим тази игра. Тук що дето. На тях им се дадох нещо. 30. Това не знам как да се цели. Идват набих на единия 60. Един асист. 30. Готово. Мъртъв е. Лесна победа, както винаги. Пръскаме някой да стане. И той има помпа, шотгъна. Еми, аз умирам. Еми, аз май ще умра. 30. Асистенция. Вие се убихте двамата. Еми, аз направих асистенция. Май, и аз си направих асистенция. Значи аз съм направил кил. Някой да стане. И аз съм много близко. Близък бой, кой не. И аз умрях. Къде е Мартина, къде? С нощчета ме убиха. И ти си сам. Положение на малко. И нищо. Ще ги победим, няма какво. Някой да стане. Дори да не убият сега един навън. Така беше и миналата игра. Завършихме 4 на 4 и стегнахме и ги пръснахме. Кога го убила? Не съм, убих единия. Остана само един. Аз го ръшкам от отзад май. Да. 30. Еми асистенция, ако да се прави. Не, добре, нямаше асистенция. Извинявам, това, но има малко. Някой умря. Някой ме бие. Убих го, защото съм прекалено добър.
Те няма да ме убият. Асистенция. Добре, остана ни един. Да, и аз го видях. Видях го. И ме убиха. С шотган. И той е мъртъв, няма шанс. Не, никакъв. И мисля това да е за днес, хора. Хайде, чао и до следващото видео.